Механичната безупречност е безспорно водещият фактор в поддръжката на един надежден и безопасен за нас и околните автомобил. Но можем ли да постигаме професионални резултати при поддръжка на козметичния му вид в домашни условия? Здравейте, казвам се Крис и обичам автомобилът ми да е безупречно чист. Днес ще ви покажа как може да постигнете детайлинг измиване като непрофесионалисти, използвайки подходящите продукти и техника. За целта ще ни трябва преди всичко помещение. Добре е колата да не се мие на открито, да не бъде топла. Водоструйка под налягане, като аз използвам професионална серия на Керхер, което не е необходимо. Използваме, тъй като тук се мие и тежка механизация. Може да минете с много по-немощен вариант. Използваме висок клас препарати на Koch Chemie и започваме с препарата за почистване на джанти без киселина, който почиства вашите джанти безопасно за тях, премахва натрупалия сафарол от прах. Пръскаме препарата с пулверизатор на мъгла, не прекаляваме с количеството и оставяме 1-2 минути да подейства. Отсветяването, което наблюдавате, е реакцията по отстраняване на дълбоко залепналия в покритието на вашата джанта материал, който се отделя от накладките при спиране и който я лишава от естествения й блясък. Важно е да не оставяме препарата да изсъхва и да изплакне мобилно с вода. Продължаваме с препарат за предизмиване с неутрално pH без киселини, който може да се ползва разреден от 1:30 до 1:50 в зависимост от вашето замърсяване. Нанасяме го с пянообразовател. И допълваме догоре с вода. Важна стъпка преди нанасянето на пяната за предизмиване, както и при препарата с джанти, който току-що използвахме, е първо да изплакнем автомобила, да свалим грубата мърсотия, за да може препарата да работи. Препаратът за предизмиване се различава от широко популярните активни пяни с киселина, по това, че е абсолютно безвреден и няма да обезцвети вашите хромови елементи и пластмасови решетки. Той предхожда измиването с микрофибърна гъба и шампуан и служи за размекване на по-едрата мърсотия и прах. Оставяме за няколко минути и изплакваме с водоструйката, без да позволяваме да изсъхва. Виждате по задното стъкло, където се натрупва най-много прах, как буквално пяната на Koch Chemie залепва по замърсяването и спомага лесното и безопасно отстраняване. На този етап автомобилът ни вече изглежда чист, но всъщност все още не е безопасно да го докосваме с ръце или с кърпи за подсушаване.
а трябва да премахнем на принципа с 2 кофи с вода и шампуанът на Koch Chemie Nano Magic Shampoo, финната мърсотия с подходящата микрофибърна гъба. Шампуанът ни дава нанозащита, освен страхотно почистване, която подобрява хидрофобните функции на нашата лакова повърхност и предпазва колата от бъдещи тежки замърсявания. По-лесно, с 2 думи, ще измиете следващия път. Първата от нашите 2 кофи пълним с чиста вода. Следва 50 мл на 10 литра вода от Nano Magic Shampoo. Препоръчително при метода с 2 кофи е да използваме такъв тип защитна решетка, която предпазва да не докосваме дъното на кофата и потенциално да гребнем някоя песъчинка и да отдраскаме нашето лаково покритие. Използваме подходящата гъба. И може да започнем измиването, същинството на нашия автомобил. Следваме логиката да измиваме автомобила от горе надолу, тъй като отгоре е най-чист. Колкото по-надолу слизаме, толкова повече замърсявания има. Като може да си оставим праговете, ниските части на вратите, също и задницата на автомобила за последно минаване с гъбата. И така намаляваме до минимум риска за щети. Отново се стараем продуктът да не изсъхва по повърхността и изплакваме обилно с вода. Наблюдаваме как шампуана, освен че е почистил, е придал и известни водоотблъскващи свойства на нашата лакова повърхност. Ето тук може да видим ефекта от предпазната решетка, наречена още Grid Guard. Всички тези песъчинки, след като изсипахме водата, които са останали по дъното, които биха действали като шкурка върху нашата лакова повърхност, ако ги разнасяме с гъбата. Изплакнахме нашият автомобил след измиването с шампуан, вече той е чист, но сега следва моята, може би, любима стъпка, консервираща вакса, протектор вакс на Koch Chemie, тип Wet Coat, който служи за защита на нашето лаково покритие, още по-голяма хидрофобност и финална штриха завършек, уникален блясък върху нашия автомобил, след като го изкараме от мивката. Пръскаме продуктът на мъгла, така се гарантират оптимални резултати и най-вече ниска консумация. Следва една стъпка, която е незадължителна в нашия процес по детайлно измиване на автомобила, е по-скоро за напредналите в хобито. Ще издухаме едрите капки вода от
автомобилът и така ще демонстрираме всъщност водоотблъскването, хидрофобността, до която сме достигнали с продуктите на Koch Chemie. Време е да подсушим нашият автомобил. Както и с гъбата за измиване, е добре да използваме висок клас микрофибър. Работим отгоре надолу, без силен натиск. Желателно използваме втора кърпа за ниските части и броните. Последна стъпка в нашото детайлинг почистване днес ще бъде нанасянето на дресинг за гуми. Koch Chemie грижа за гумите, пластмаса и гланец, външна употреба. За по-голямо удобство може да използваме апликатор за гуми или някакъв тип донапренена гъбичка. Както и при всички останали продукти на Koch Chemie, използваме скромно количество, напълно достатъчно за търсения резултат. И така, след около час усилия, резултатът е повече от впечатляващ. Дълбочина на цвета, блясък, водоотблъскване и защита върху външните детайли на нашия автомобил. Но истинската награда е липсата на каквито и да било дръскотини при директна слънчева светлина. За финал съветваме да се грижите добре за кърпите и гъбите си, перете ги след всяко измиване, дръжте препаратите си защитени от пряка слънчева светлина и не забравяйте да посетите уебсайта на представителя на Koch Chemie за България, който може да намерите в описанието на видеото. Харесайте и се абонирайте за AutoBuild България. Благодарим ви!